Как държавата защитава интересите си в Лукойл? Там действително има системен проблем. Представителя на държавата в Лукойл не подава обратна връзка, информация, това, което се очаква от един такъв представител, който държи така наречената златна акция. Затова в Министерството на енергетиката подготвят критерии, почти са готови за това как да се проведе конкурс и да се подбере следващия представител на държавата. Съответно, очаквам в следващите най-много месеци ние да имаме нов представител, който да бъде много по-активен в това отношение. Отделно с министъра на финансите подновихме разговорите с ръководството на Лукойл. Ясно им беше казано, че ние очакваме от тях план до края на следващата година, какво ще бъде устойчивото развитие, когато изтече дерогацията за руски петрол, какви са техните планове, какви постъпления очакваме. А казахте ли им ясно, че трябва да си плащат данъците? Беше им казано и преди. Въпросът е как реално да се реализират промените в технологиите, които трябва да се направят с изтичането на дерогацията, така че да се работи с неруски петрол, а оттам ще се появят и данъците. Тук задачата е как да съчетаем ограниченията, които идват заради войната в Украйна, с реалните промени в технологиите и оттам какви са данъчните постъпления. Георги Спасов също иска информация за диверсификацията на доставките на газ и петрол към момента. По същата тема и въпроса на Нели Ангелова. Тя пита, ще се премахне ли мораториума за добив на газ? Вероятно има предвид чистовия газ. Това са две съвсем различни теми. Първата, действително има съществен напредък, стартирайки от редовното правителство, което ускори газовия пренос през Гърция, след това служебното правителство, освобождаването от руския газ, първо чрез танкерите, които с течнен газ, които бяха докарани за първи път в България, сега с търговете, които направи служебното правителство. Всичко това позволи България да има осигурени доставки до края на годината. Успоредно продължава работата и то в срок по отварянето на Александрополис, като порт, в който България има участие и където също може да се внася втечнен газ. Отделно знаете, че има договор, около който има някои въпросителни, но той със сигурност ще играе важна роля за турските места, където може да се доставя втечнен газ. Отделно имаме преговори с Азербайджан за увеличаване на доставките. Така че картината изглежда сравнително оптимистично. Това, което трябва да е ясно, че при този пазар винаги става дума за много пари и затова, когато се водят преговорите, трябва да се водят много внимателно, така че да имаме правилния баланс първо за доставяне в България и второ, доколкото е възможно и за България има такива възможности, ние да станем транзитна страна към другите държави на север и на запад от нас. Ще добавя тук и разширението на Чирен, което започна. Ще кажа и за шистовия газ. Тъй като това разширение на Чирен ще даде възможност за съхранение на газ не само за България, а също и за съседните страни. Така че има съществен напредък, но трябва да се внимава. По отношение на шистовия газ, там има сериозни резерви по отношение на възможни екологични замърсявания. Така че трябва първо да се проведат разговори с общностите. Те готови ли са да имат икономически изгоди спрямо тези рискове и разговорът трябва да бъде напълно експертен, спокоен. За съжаление, средата все още не е готова за това.